Кметът на община Казанлък Галина Стоянова награди децата на трите отличени рисунки в международния конкурс «Радушка 2014», който се проведе в побратимение на Казанлък, руски град Толиати. Галина Дзанева, Стилян Иванов са ученици на школата по живопис към детския комплекс с ръководител Галина Иванова, а Арица Колева е ученичка на Ваня Запрянова в школа Артлиния. В конкурса са участвали 4853 детски рисунки от 9 държави. Усилията на общината се възвръщат чрез децата. Това са трите награди от международния конкурс за рисунки в Толиати. От 4800 творби, три от нашите деца от детския комплекс и от школата на Ваня Запрянова са отличени с дипломи, което е изключително голяма заслуга и признание за работата на ръководителите. И аз им благодаря и на Галя Иванова, и на Ваня Запрянова, които се занимават с децата, както и на останалите школи, които развиват детските таланти в Казанлък. След селекция от 6 членно жури, на което член бе казанлъшкият фотограф-художник Александър Иванов, за изложбата са номинирани 222 детски творби, три от които са на казанлъшките деца. Рисунката на Галина Дзанева е отличена с второ място в раздела «Коледно чудо» и ще влезе в Златния фонд на художествения музей в Толиати, който е инициатор на конкурса. Самото присъствие на тези три работи беше вече своего рода награда, тъй като това се изрази после и в наградите. Разликата в пакетите беше, че тези, които бяха премирани от първо до трето място в съответните групи, нали, и теми, получиха малко повече пособия за рисуване. В това се изразяваше разликата в наградата. За втората награда на Галина, разбира се, аз издадох гласа, защото има за какво. Работата е много стилна, като композиция е закована, като цвят също, и не съм аз човека, който преди мен бяха минали, така се случи просто. И си бяха дали глас други членове на журито. Тя си по достоинство си получи втора награда. Една от работите на Илица, мисля, че беше от групата на Ваня Запрянова, беше на ръба да влезе също за награда, имаше три гласа, но не се получи. И другото момче, което участваше с коледари на рисунка, тя се стоеше много добре и много стилно в изложбата. И представяше по такъв, нали, добър начин нашите традиции. Не беше първият международен, който участвам. Участвал съм в, мисля, че още няколко международни, пак в Русия, не в Талин. Конкурса беше, моя преценка беше повече, по-важна беше идеята. Аз представих една наша традиция национална, коледуването, и явно тя се е харесала, защото там хората ценят културата. Нарисувах птички, направени като ноти, и се чувствам щастливо, че спечелих наградите. Аз съм много щастлива, че спечелих. Аз рисувах на тема Коледа. Момиче, което е в народна носия и държи питка. И с тази рисунка искам да представя България. Участието на децата от Казанлък в международния конкурс в руския град е в рамките на протокола за сътрудничество между общините Казанлък и Толиати. По време на церемонията по награждаването в община Казанлък, ръководителите на двете школи по изобразително изкуство предложиха да бъде организиран през 2015 година съвместен пленер за деца и ръководители от побратимените Казанлък и Толиати.